Бълтията, дигни бълтията. Кой си? Кой си? Дръж, не пускай. Погледни в камерата. Не пускай. Дай интервю, да. Чакай да му стане по... Още един път. Дай интервю. Здравейте на всички фенове на Рада Прашката. Искам да се обърна, искам да направя едно обращение към Азис. Азис, обичам те. Ако не ми пуснеш, ще ти порежа газа с тази бълтия. Искам да бъда твой любовник, да те чукам сексуално, да бъда до тебе, да ме направиш звезда. Не ти искам парите, искам просто твоето тяло. Да ме задоволяваш, просто като те гледаме, Дърпай сега момента. ме възбуждаш и направо не ти завиждам какво те чакала с мене. И смир хланата. Пуша треба, палма. Кажи, аз пуша древа. Дръж. Каза Евгений Минчев. В момента не съм другиран. Всичко, което казвам, е изказвам от сърцето ми към тебе, Азис. Просто не мога да повярвам, че ти не ми обръщаш грам внимание. Но аз ще направя всичко възможно да ти порежа газа с моя пенис. Къде е пениса? Пенисът в момента спи, така че няма да го показвам, за да не се разочарова. След като го докоснеш с устни, той ще стане 20, той ще придобие 23 см. Балтия. Ще му се зарадваш доста. Дърпа от изгоре цигарата. Дръж, не пускай. Дай, не пускай. Дигни бълтията дигни. Това е съвсем обикновена цигара, без надпис Виктори. Няма никакъв надпис, просто е цигара, ето виждате цигара. Азис, телефона ми е 0885 963 754 и на Глобо 0894 26 8998, Вивател 0877 918 777. На МТЛ кажа ли? Очаквам да се свържеш на най-скоро време с мен, за да си задоволим сексуалните нужди. Дръж са! Това беше дърпането. Дръж. О, готов си. По-скоро аз да задоволя твоите сексуални нужди. Защото аз съм активен, а не пасивен. Благодаря ви много. Покажи бебето. Покажи и кажи, имам бебето. Покажи бебето, кажи. Кажи го отрежа Азис, кажи ти го прата. Дигни бълтията да те вия с бълтията. Като месар си, браво. Азис! Виж какво те чака, но не бълтия, а моя пенис. Покажи пенис. Покажи пениса набързо. Не, без пенис. Покажи. Пениса ще му го подам в Азис в устата. Покажи. Ама да го ви, от него 20 сантима е бил нещо. Покажи го твоето бебе. Дали два пъти ден. Покажи ми как си пуши, ай. Играй малко, дай. Не се повече. Ради, шо? Ти малко би залфона, Азис, желаете. Искам да бъда до тебе завинаги. Обичам те до гроб. Заклевам се. Покажи катерицата. Обичам те. Ще изям потето и газето. Ще ям гумната. Обичам те. Ще те отепам от любов. Ще те отепам от любов. Покажи му. Ще те отепам, Азис. Не. Покажи го, Ради. Айде, покажи го, Ради. Стигате му толкова. Айде, що стрема? Не мога.